Искам да започна експозето си с обръщение към Ахмед Доган. И то е, че ние знаеме, че те знаят, че ние знаем. Искам много добре да ме разбере какво му казвам. Дойдох тук, приемете и символ. Този преди мен, който дойде, е полковник Васил Делов. Сега идвам аз. Надявам се да разбере всичко, каквото му казвам, и само на него го казвам, защото другите не ме интересуват. Този ад, в който живее Кърджали, трябва да спре. И той трябва да спре окончателно, честно, и да завърши не с етнически напрежения и друго, а с раздаване на справедливост. Ние знаем, че те знаят, че ние знаем. Всичко знаем за този град. Такъв национален срам не съм изпитвал в нито едно друго населено място, когато съм отишъл, защото онова, което се случва тук, е по-скоро относимо към една феодална крепост, отколкото към европейски град. Обръчите от фирми на ДПС в общината са 80% кухи турски фирми, от които 1 лев няма за община Кърджали. Такова унизително положение, в което са поставени данъкоплатците и българи, и турци, и всички, които живеят в тази община, никога не е имало. Да не говорим за начина, по който се управлява тази тук община. Това, което се случва, обаче, може да го направи само един глупав българин, като Делян Пеевски, който влиза в ролята на еничерен, който да не може да разбере за какво го ползват, защо го ползват и какви ще са последствията от това ползване. Не само за него, а и за всички останали. Такъв срам аз не знам и не съм чувствал никога, нито в близката история, нито в далечната на България. Лица, които носят български имена и не едно, вие виждате, вашия град е тапициран с техните приближени хора. Всичко, които са на билбордовете, допуснати да бъдат тук, техни хора. Ениче. И пак казвам, не става въобще дума за етническо напрежение. Въобще не става въпрос за етническата му карта, която той ни размахва и ни плаши от много години. Става въпрос за престъпно управление на общини, става въпрос за престъпно управление на държавата, става въпрос за организирани престъпни групи, става въпрос за мощно интегриране на външни разузнавателни служби в националното ни тяло, включително и в политическото поле. Като казвам, това трябва да спре, отчитам и историческата роля на ДПС, която имаше до преди 10 на 15 години. То там приключи. Там ДПС загуби всичко това, което беше поела като национален ангажимент към българската държава. И се превърна в едно чудовище, престъпно, тежко, огромно, което има световна величина. Така нареченият съпредседател, посочен от истинския председател Ахмед Доган, е разобличен от американски съд, вписан в световен регистър за лице на световната корупция, с всички доказателства и регали, доказани на това престъпление. Това е съпредседател. Това е човека, който, когато идвахме от тук, още с приближаването, той стоеше нагло и гледаше от тапетите. И всеки един, който мине от тях, се чувства унизен, защото това нещо, което трябва да бъде отдавна въдворено в затвор, то определя не само тук, а и в цяла България какво ще се случва. Впрочем, искам да се знае, не само от вас, които сте тук, а от всички, които ни гледат, че процедурата по Магнитски започва от българското правителство, а не от Америка.
Българското правителство е инициатор на тази процедура. Фактът, че тя завършва с разобличаване, включително и на второ ниво от Великобритания официално, е достатъчен показател, че има безспорни данни за корупция в огромни размери, в милиарди изражения от тези лица. Все повече хора искат да видят Движението за права и свободи като политическа партия, а тя много отдавна не е такава. Беше, когато беше поела ангажимент към българската държава и, ако трябва да бъда откровен, половината от изтеклото време, 34-5 години, го изпълняваше. Сега към този момент нито Движение за права и свободи е партия, нито се управлява от тези две лица, които споменах. Трябва да кажем открито, че имаме национален проблем. Той не касае само Кърджали, тяхната мека, която се разиграва като разменна монета. Този срам за начина, по който се управлява тази община, с всички последствия за всички граждани, които живеят тук. Те не могат и до сега да отговорят на въпроса защо има масово строителство, без да има хора заселени. Те не могат да отговорят защо има специална програма в Одрински банки и не само там, за финансиране на лица с чуждо гражданство, които да придобият собственост именно в този град. Те не могат да кажат защо кухите фирми, при това турски, са в основата на бюджета на община Кърджали и защо общината е обречена да бъде на загуба. Това трябва да приключи. Трябва българските турци да ни подкрепят също. Нас, не тях. Защото тази феодална система ги върна във векове на унижение, такива каквито ние преживявахме заедно с тях, когато бяхме под османска власт. Българските турци са много различни от турците, които живеят в Турция. Те разбират и усещат България като своя родина, като място, в което те искат да отглеждат децата, внуците си, в което се чувстват добре и в държавата, в която се чувстват добре. А тя е България. Начинът, по който се манипулират, начинът, по който се правят изборите тук, унижава първо тях, след това всички останали. Знаете, в тъмните времена на османското робство, турци са защитавали българите, с които са живяли, от башибозушки орди да плячкосват, да унищожават всеки един, който дръзне да мисли различно, които са същите еничарски орди, които опустошават и българската свободна воля, и на турците, и на помаците, и на всички. Превръщат ни всички в заложници на едни престъпници, една шепа престъпници, които на всичко отгоре са разобличени от съюзническите наши партньори. Какво трябва да се случи друго, за да може да започне процедура по отстраняване от публична държавна власт, ако трябва разпускане на Движението за права и свободи и съответно всички милиардери в него, а те са всички, които са депутати, да понесат последствията не като турци, а като хора, извършили престъпления и нелоялни към върховенството на българския закон. Кога ще се постави въпроса колко лица от тези имат съпричастност с турските разузнавателни служби МИТ, както и с другите? И защо българската държава си мълчи за това нещо, което уязвява националната гордост и националната сигурност, впрочем, защото именно тези лица кадруват във всички специални служби и министерства в цялата държава, впрочем и в общините. Кога ще говорим открито за тези неща, че Движението за права и свободи е по-скоро вече, тя се върна в изконното си лоно на терористична организация, която се ръководи отвън. Един прост човек, необразован, с купена диплома, който даже не е влизал в университет, ще променя конституции, ще сваля президенти, ще назначава министър-председатели и всички депутати ще бягат от него. Кой е той? Време е да върнем въпроса кой.
И този сламен човек да си отиде на мястото. Не защото представлява турската общност. Той не е, впрочем, не представлява. Едва 12% от структурите на ДПС са свързани финансови с този човек. Всички останали не могат да го понасят. Той не е техен представител. Необразован е, не е представител на българите. Всъщност, кого представлява този човек? Някой знае ли? Присъствието му в политиката по този арогантен, нагъл и просташки, впрочем, начин, кого изразява? Според мен никого. Никого. Нито турците, нито българите, нито която и да е общност в България. Не изразява и бизнеса, защото той няма бизнес, до който се докосне и да не го опустоши. ДПС унищожи всичко, което е възможно да бъде опустошено, включително и направления в бизнеса, в производство, които даваха прехрана на българските турци. Булгартабак кой го опустоши? И къде го закараха? Защо го опустошиха производството и го закараха в Иран, за да произвеждат там? Всичките технологии, всичките машини са там. А тук през последните 3 години се увеличават добивите на тютюн без производство на краен продукт. Защото им трябва суровина за производство, от което не печели никой един гражданин тук. Нито турчин, нито българин. Защото те искат да държат тези общини, както впрочем и цяла България, в едно унизително положение на бедни, ограбени, смачкани, оплашени хора. Не може да се страхуваме от престъпници. И не трябва да се страхуваме от престъпници. И Велин завърши с думите: може би е дошло времето. Аз няма да кажа може би. Аз нямам право на може би. Времето е дошло за всички. Българи, турци и всички етноси ги призовавам да застанат рамо до рамо в защита на основните граждански права и свободи, които са им дадени от международното законодателство и отнети именно от партията ДПС, която уж защитава някакви права и свободи. Но се оказва, че те защитават собствените си олигархични, бандитски и престъпни права и свободи и организациите престъпните, с които те работят, вътрешни и външни. Това нещо е безобразие. Тази община е обречена в един момент да стане бойно поле. Защото начинът, по който постъпват тези хора, е непочтен, престъпен и нелоялен спрямо всички, които живеят в тези общини. Кой тук благоденства? Аз живея в Родопите, имам вил. Не тук, в източна. Централни Родопи. Знаете ли, че там общините, където Певски се разиграва, са в 12 век? Да? Забулват ги вече и мама и ходжата трябва да каже за кой да се ожени някой. В европейската държава, България, срещу милиарди фондове за интеграция на тия хора. Кой представлява либералната общност в Европейския парламент? Движението за права и свободи. Те са в либералния алианс. Няма друга партия, която е член в България. Тези либерални модели, които се установяват в българските общини, в Министерството на образованието и навсякъде, опустошение. Кога българските турци ще заживеят като европейци и кога джендър идеологията ще влезе в техните общини, която впрочем идва с ДПС. И всички неща, свързани с нея, се гласуват от ДПС. Защо всичко това се случва и се опустошават българските училища, там където традициите и обичаите са повече от 1500 години? Всички са смачкани, всички се молят за дърва, които се дават по престъпен начин. Дърва, представете ли се? Ние живеем в най-богатата на дървен материал и на гори. Ние живеем в гората. И се молим на престъпниците ни да дадат дърва да се сгреем. Но какво направиха те с нея? Унищожиха я. Само за тези пътувания, които имам през последните 2 месеца, аз съм заснел, тук имам над 30 камиона.
Къде отиват тия неща? Защо пътуват нощно време? Мислят ли в Златоград? Всички знаете, че там тече синя вода. Реката е синя. Всички го знаят. Комари няма вътре. Да? Как да има риба? Земеделието и околната среда и водите, това е военно положение. Те го защитават с кръв и с бой. 35 години са там те. И всичко, което управляват, е унищожено. И бизнесите, и всичко. И вечно, мини се не мини някой година, развяват етническата карта и казват: ние държим в ръцете етническата карта, ако някой каже нещо, ще стане гражданска война. Аха. Милиардерите, които ограбват държавата и престъпниците, ще направят така, че ние всички да се сбием заради тях. И кого ще защитим? Турците ще се сбият с българите да защитат Делян Пеевски. Защото той башка турчин. Диващина. Една средновековна диващина, направена от средновековни диваци. С купени дипломи и с милиарди в турски банки. И тяхната производна Борисов ги гледа, защото той какво да направи, нали те го сложиха генералския пагон. Те не искат да живеят в работа, свързана с високотехнологични производства, с високо добавена стойност. Те не искат да са богати хора. Те искат да са роби. Роби на престъпници, които също са роби по мислене. Искам съвсем отговорно да кажа, това, което се случва в България, нито е парламентарно управление. Защото в България българския парламент не функционира според Конституцията. Това не е органа, от който се управлява българската държава. Цялата държавност е подменена и в нея има интегрирани организирани престъпни групи от всички парламентарни партии. Там вече всичко е представено. А ако искате да видите истинския бъднитлък, разгледайте профила на общинското управление на всяка община. И ще видите, че те са заедно в грабежа в общините, а горе се разиграват на опозиция и управляващи. Българската нация винаги е била нация от много етноси. Винаги. Още с идването на Аспарух идва с 4 нации. С 4 етноси. Самия Аспарух е женен съпругата му от друг етнос. Друга етническа група. Нас ли ще учат на толерантност селените от горно надолнищи, от селата тук? Нас. Абсолютни селени, казвам ви го откровенно. Те изглеждат като селени, държат се като селени, упражняват публичната власт като селени и най-вероятно са селени. Тинята обществената ще стои отгоре, вместо на дъното, където е мястото. Най-големите буклуци обществени ще карат хубавите коли и тия апгрейдвани жени ще ги водят наляво, надясно по казина, ще развращават обществото с хазарти, с всичко, с наркотици, с всичко останало. И децата ни и на турци и на българи ще мечтаят да станат мутри и бандити. И ако може да са от ДПС, разбира се. Ако това не се смени като модел, ако не изкараме хората, кадърните, хората, които са почтенни и лоялни към града си, без значение от етнос и религия, ако не изкараме тези хора отгоре, тези прогресивни хора, които могат да бъдат обучени, повярвайте ми, краят на тяхната епоха ще настъпи с етнически конфликт. Всички ще станем жертва на една политическа престъпност, една гилдия политическа, която дори не ни представлява. Благодаря за вниманието.